Никога, ама никога повече няма да имаш видеа с по 100-200 гледания в Instagram, ако използваш този AI инструмент. Това, за което хората плащат месечни абонаменти и чакат часове, той го прави за 30 секунди и то напълно безплатно. И в следващите минути ще ти покажа как работи на живо върху моя профил. И нека сега да разгледаме първо какво представлява този анализ от Instagram и защо е полезен, и после ще преминем към съществената част за направата и връзването с мета, за да можем да получим тези данни автоматично. Първо, какво съм направил тук? Моят профил в Instagram, Bojo Automate, реших да го свържа с мета, за да мога да получавам данни и метрики за анализ на моите видеа, така че да разбирам какво работи, какво не работи, какво трябва да се подобри. И за тази цяло, вместо да роба в Instagram под всяко видео да търся всички тези метрики и данни, аз свързах Instagram с мета автоматично. И тук ми дава абсолютно всичко, което съм задал. Среден рич, как ми е паднал до сега. Последователите, колко са ми общо, колко ми е среден рич на пост, среден attention. За хората, които се занимават с социални мрежи и с развиването на социални мрежи, с маркетинг, общо казано, това е много ценно да имате такива данни, за да може да видят кое работи и кое не работи. Така, имаме също така самия Клад го е направил много добре и анимирано и достъпно на лесен език. Така, тук имаме среден рич на пост, среден рич за последните дни, по-стари, буквално виждам кое работи, кое не работи, кога работи, кога не работи в призните. Ето, всеки стълб е публикация. Виж как високи пикове от април изчезват. Ето и той ти казва, през април съм правил по-добро и по-ангажиращо съдържание. Дава ми препоръки защо спадна, заедно с какво мога да подобря, какво не мога да подобря, дава ми и най-важно числа, точни числа. Тук е като математика, трябва да работим с точни числа, за да сме наясно, а не да халюцинираме и да си кажем, това работи, това видео не се гледаше заради това, заради това. Не, то си го казва Instagram всичко. Защо не се гледа, защо се гледа. Тук също имаме retention с дължина и save плюс shares към reach. Размерът на точката е равна reach, големите печеливши кръгове са вляво. Ето, големите печеливши кръгове. Така. Къде retention е над 50. Топ 3 поста. Дава ми най-добрите 3 поста с лайкове, коментар, запазвания, препращания. Така, и като натисна тук, ми излиза съответния Instagram пост. Така, нови срещу съществуващи. Кои последователи са нови, за първ път идват в Instagram профила ми. Така, растеш, искаш да достигаш нови хора и ти го правиш. Кои хора гледат от видеята ми. Така, тук съм включил също на нещо, което последва. Това вече е малко по-несъществено за възраст и пол. За някой може да е полезно и за топ локации. Зависи какъв бизнес развива социалните мрежи, много неща. Така, нови последователи. Също много важно. Колко са новите, колко са отписали, колко ме растежа. Важно да ги имаме. Ето, при близо 5000 достигнати нови хора, това ми дава пак малка конверсия. От гледане на последователя. Достигнали колкото съм достигнал хора. Посетили профила ми, също е много важно. Колко хора са ми посетили профилите, са цъкнали био линка, защото био линка може да отвежда до сайт, където се продава нещо, може да води до лендинг страница, до запазване за консултация, ако сте експерти в дадена област, и новите последователи. Спрямо достигналите хора какъв процент са. И тук може да се определи, да, този месец беше успешен, не, този не беше успешен, то може да прави за всяка седмица такъв анализ. Един път го вържете с Cloud Code, след това става всичко автоматично и това е най-хубавото, че не се занимаваш постоянно да следиш тези метрики. Така, имаме огромен спад, ето, от 5000 това, само 380 са посетили профил вече. Си правиш анализ, защо не се посетили профил, какво може да се подобри. Имам само 16 цъкнати биолинка от 380 посетили профила. Така че просто трябва да се види защо не е така. И едно от нещата, които най-много на мен ви допада, е една таблица, ги подреждаме всяко едно видео по reach,
похулка, какъв не, колко си гледа до край, какъв е лайк процента, сейв процента, гледаме shares и подата. Също така, имаме и skip rate, също много важен показател за анализа на ново видео. И ето, всичко, извеждаме с caption, с всичко, с лайк, сега тук пълно име за reach. Натискам reach и гледам. Това видео, коментира думата клиент, ми е донесло най-голям reach. За hook, ето 65%. Имаме дължината. Имаме на това видео, последваме, защото всеки ден качвам. Просто всичко ти е на едно място. И можеш спрямо от съответния показател да изваждаш. Не да ги вкараш в едни таблици, да следиш. Това вече за хората, които наистина използват правилно метриките на Instagram, защото без да използваме тези метрики трябва да гадаем кое работи, кое не работи и няма как да знаем какво ще проработи за напред, какво не е проработило и така. Ето аз гледам за Reach, имам това видео, трябва да правя някакви подобни видеа. И сега нека да се върнем към съществената част от към автоматизациите и да подготвя съм един документ, в който аз като следвах тези стъпки, направих моята интеграция. Какво е важно за първо място? Акаунтът трябва да е бизнес или creator. Не трябва да е личен. Тук говорим само за бизнес акаунти. След това, след като имаме developer акаунт, имаме вход с Facebook акаунт, който управлява страницата. Нали, аз съм вързал Instagram и Facebook заедно. Така и създаване. Нека да отидем към това нещо. Ето го в developers.facebook.com. Така, аз тук съм издал няколко апове, Така, също така ето го и Analytics на мой ап за това нещо, което направих с анализа. Имаме Create App и започваме да следваме стъпките. Така, ще създадем нов ап. Да знае тук Facebook, developers.facebook.com, Ads Manager, те понякога работят малко по-бавно. Така, озаглавявам много. Тест Analytics. Така, App Contact Email. Така, имаме Next. Така, след това Use Cases, Manage Messaging and Content on Instagram. Така, и сега да започваме търсенето му. Така, може би тук ще е. Ето го. Manage Messaging and Content on Instagram. Натискаме тикче. След това натискаме Next. Така, какво следва? App Type Business. Next. Така, можем, вместо аз когато го правих, натиснах също така I don't want to connect a business portfolio yet. Така че също може да го натиснем. Когато създадах, но може да си зададете и бизнес портфолио. Нали, не е проблем. Но requirements in div, така. Сега имаме Create App. Минаваме и създаваме така и ще направя моята парола. Така, изчакваме малко. Докато изчакаме, нека видим коя ни е следваща стъпка. Име данни за App, там е App ID, App Secret, така, това нещо като паролата не трябва по никакъв случай да го показвате някъде, трябва да е запазено на сигурно място, защото това е най-важно. Вземат ли го, може да правите всичко с вашия акаунт Facebook. Имаме Instagram прави отделен на Instagram прави, за анализ да се използват, така че да видим. Окей, готови сме. Така, отиваме втора стъпка, не, трета стъпка. Така, данни за App ID, App Settings Basics. App Settings, натискаме в ляво, App Settings. Основна информация, ако сте на български. На английски ще е Basic. Така, сега имаме App ID, което се копира. Аз сега няма да го копирам, защото съм свързал вече такъв Analytics, такъв ап и имаме App Secrets, който аз няма да го показвам, но натискате Show и после го копирате и си го използвате. Така, след това Use Cases, имаме конфигуриране на Use Cases. Добре, така, отиваме на Use Cases. Customize. Изчакваме малко.
Така, да видим. Нека да видим, имаме use case, избираме API Setup с Facebook логин, много е важно на Instagram. Ето, само Facebook логин дава инсайт, затова по-добре. Сигурно и по-голяма част от вас са вързали Facebook с Instagram, така че по-удобно. Така, имаме Layout меню, избери API, така. API Setup with Facebook Login. Избирам API Setup с Facebook Login. Add Required Permission. Бутон Add Required Permission. Добави Instagram Basic. Page Read Engagement. Business Management. Ето ги всичките, които са написани и Page Show List. Имаме Add Required Content Permissions. Натискаме, готово е. Тук вече може да ги добавяте, ако искате да изпращате съобщение на Instagram. Нали, това е друг начин за също така автоматично изпращане на съобщения, но повечето хора използват ManyChat, където е много по-лесно и по-удобно се интегрира такъв бот, който да отговаря на съобщенията и на коментарите също така. Сега, става отивам на Permission и Feature от Layout меню. И какво ни казва? Добре, Instagram Manage Insight. Така. Да го намерим. Instagram Manage Content Manage Insight. Add. Така. Аха. Нещо, имаме грешка. Готово. Пробваме пак и се получи. Generate Access Token. Активуваме на този линк. Сега. Първоначално аз срещах някои трудности с свързването на това, затова тук ви показвам бързия и прекия път как да направите всичко правилно и да не се лага да търсите постоянно къде е грешката, защо не се получава и така нататък. Сега имаме Meta App избира Analytics. Сега аз трябва да избера Test Analytics, не Analytics. Това е апа, който го така изчакваме. Както споменах, доста бавене. И какво имаме да направим? 5, чекни 5. Add Permission. Сега имаме Business Management, Page Read, всичките. Също така имаме и Order, Instagram Basic, Instagram Manage Insight, доколкото си спомням. Точно така. Сега. И след това натискаме Generate Access Token. Натискаме го и ни се създава такъв токен, който ще го използваме вече за да свържим автоматично с Cloud Code. Така, какви грешки сме стигнали, тук съм описано. След това този токен е 60 плюс дни. Така, това са ми нещата в Facebook Page, Instagram Business ID, срокове изтича, само Data Access изтича при мен е 90 дни. Нужна е грешна реавторизация и така. При мен авторефреш скрипт се предупреждава 14 преди това. Тоест аз съм направил така, че когато това нещо свърши, този токен се изхъби, аз да мога да бъда уведомен, защото всички е ясно, че може да правим други задачки и да не ни е до това. Затова си правим напомня. И това е за днешното видео. Показах как по лесен начин да си свържете Cloud Code с Meta и така да достъпите всички тези метрики и за да ви помогнат за развитието на вашия акаунт в Instagram. Така че не забравяйте да последвате канала, да коментирате, ако искате още такива подобни видеа в сферата на социалните мрежи.
За автоматизирането на качване на реклами също мога да направя видео. Това е също такъв дълбок проблем, постоянно да влизаш в Ads Manager. Както казах, оставете коментар, последвайте ме в Instagram и в Facebook, там качвам редовно за новостите около AI автоматизациите, как да ги използвате правилно и ще се видим в следващото видео.